Здравейте, добър вечер от Габрово. Тази вечер сме на семинар с семейството на Aquasource и искам да ви представя един мой близък по душа приятел. Това е Ицо, с когото се познаваме покрай Aquasource. Много ме впечатлява, защото всеки път, когато го слушам в Zoom, той казва, че той е човекът, който е намерил и е започнал с продуктите през бизнес възможността. Представете ли си за каква осъзнатост, за каква грижа от страна на мъж за здравето и доходите в едно семейство, което е 5-членно, точно като моето, може би заради това така се препознахме. Така че Ицо, ти така целенасочено ли търсеше, и то просто се появи, или Вселената видя, че търсиш. Много ми е интересно как един мъж търси супер храни и доход през това. Ами, по принцип, аз винаги съм имал минимум 2 работи, защото все не са ми стигали парите. И през това време си влоших здравето, обаче не си обръщах внимание. Ама тогава пък на втория не си се влоши здравето заради употребата на антибиотици и аз тръгнах да търся алтернатива за това нещо, защото за мен беше непонятно как да даваш нещо, което уж лекува, а в същото време има скрит страничен ефект, който може да го разбереш, когато детето се обреди. И тогава, през това търсене, тъй като имам винаги една антенка, която се ослуша за нещо, което може да изказва пари, аз видях, че през това осъзнах, че това е работа, която много добре биха правили жените. Защото те са отговорни за здравето и храненето на семейство. И аз си казах, че аджаба, първото, както тебе. Мислех си, че мога да си разбрах, че за да не давам 150 лева от бюджета си, нито също не ми достигаха, а и не бях научен на това нещо. Аз разбрах, че мога като препоръчам на други хора, за тях моите да са без пари. Обаче, в един момент го направихме заради това и в един момент, заради това, в момента, когато аз започнах да го правя, вярно, че и стана така, че за 4-тия месец нашите взеха без пари. Обаче, веднага проработи с мене. Значи, тук аз вложих, направих си сметка колко време вложих. И запалях с нещо, съпругата, и в един момент ти казвам, добре, аз мисля нагоре да си губя, нали, иначе няма време за почивка. Доходите не бяха чак толкова много да работиш на второ място. И аз викам, че аджаба, дай да отидем тук време, да мога да имам повече време за почивка. И в същото време разбрах, че жените могат да го развиват своя глас. Да, и сега известни директори, двамата със съпругата му, адмирации за тази осъзнатост като мъж.